Ученици и студенти по право. Първи посетители в деня на отворените врати в парламент. Поводът 139-та годишнина от учредителното събрание. От парламента и на Гълъбова сега. Здравейте, намираме се на едно място, на което обикновено телевизионни камери не се допускат. Това е клуба на народния представител, в който депутатите отдъхват между пленарните си заседания. Залата всъщност се ползва и като картинна галерия за изложба на творби на известни български автори. А днес два документа тук будят изключително голям интерес сред посетителите в Народното събрание. Именно оригинала на първата българска конституция, Търновската конституция, и следващата сребърна конституция, писана през 1911 година, когато България получава своя независимост и е обявена от княжество в царство. Първите посетители днес тук посрещна заместник-председателят на Народното събрание Емил Христов, който им разказа за конституциите и ги въведе в залата на Народното събрание. Нека да видим. Това е светиня. Елате, приближете се всички. Това е светиня. Написана е на ръка. Ето подписите на първите. Това са прадедите ни. А за тази конституция, Търновската конституция, искам да ви кажа, че това е най-доброто нещо в европейската мисъл по това време. Извънецът е на разположение. Всички трябва да бъдат единни, независимо, че се делят на партии ГЕРБ, БСП, ДПС. Просто вие всички сте българи. Вземайте заедно решения. Така се ръководи държава с единство. Народното събрание днес ще бъде отворено за посетители от 10 до 16 часа. До момента са минали близо 1000 души и малко за куриозите, които се случват в деня на отворените врати, както тук в Народното събрание, така и в президентството. Служители от администрацията споделят, че след подобни дни откриват десетки бебешки пъпове, защото вероятно родителите, верни на традициите, че хвърлят пъповете такива, каквито искат да станат децата им, ги оставят в тези държавни институции. И на Гълъбова от Народното събрание.